Здравейте хора, аз съм Късмера и това е втория епизод на Майнкрафт оцеляване. Тук си направихме една фермичка. Не бях снимал тогава и си направихме фермичка. Сега ще отидем малко в мирата да потърсим нещо. Сега малко така. Не бях качвал отдавна, казах, че по-скоро ще кача, но не успях. И това ще бъде и втория епизод. Така. Когато я оглеждах тая мина, аз я бях намерил, тогава пак не снимах. Намерих някакво зомби и ме уби. Не го видях, бях на малко кръв. Ето пак. Майко. Фак. Добре са. Трябва внимание да осветиме малко. Така. О, хайде. Добре. Тирани. Много бързо се слабят с кейка, но какво направя се. What the fuck? Коста? Абе, майко. Не ми добре, няма да оправим сега. Нищо. Ще довършим мината тама. Сега. Ще довършим. Не. Майко. Не. Где умира, молеца. Молеца, че. Чакай, где умира, молеца. Браво. Че не умря. Браво. Чай да си легнем да спи малко. Дей. Лягай, ще спиш. Фак, бе. Къде наоколо има чудовища, бе? Къде са, бе? Ай, да ти не съм ви. Майко! Ти ли ме уби, бе? Майко! Как ме уби? What the fuck? Вижте само. Легнахме, майко. Какво правите тук, е? Майко, какво правите тук, бе? Какво правиш тук, бе? Отбивай се от тук. Майко. Егати. Не мога да кажа нищо. Майко. Тук само разрушавате къщата. Само. Ти ще го доправим. Оле, майко. Как ме уби? Сам трябва. Ще се бъгна, е. То се бъгваше, е. Ти. Ще го правим. Вижте, бе! Вижте го, е! Какво правите тук, бе? Какво правиш тук? Какво мане? Патите, бе! Ти са не види. Майко. Сега ще се гръмна,
прави ти тук, бе? Гледай, гледай. Майко. И кам ти. Майко. Сега тук купи, бе. Тук нещо съм ровил, малко съм ровил, нищо друго съм ровил. Тук ще ме развалите къщата напълно, е. Майко, майко. Дами и господа, това беше най-големият файл. Пълен файл. Пълен. Остатъка е. Развалих си къщата е. Пати си. Добре, оправихме всичко. Само някой се върни и ще го направя на нищо. Те малко грозна стана, ама нищо. Сега, хайде сега. Добре. Те малко с красотата, нищо не става. Гледай, тук 100 неща. Добре. Оправихме горе-долу. Оправихме. Не казвам, че се не оправи така горе-долу. Поне пак имам къща. Шарло. Ще го засеем. Ще го засеем. Да, много ясно. Тук. Така. Да. И това ще бъде май. Не, няма да си. Ще довърша фермата. Ще направя по-голяма, ама не трябват семена. Аз си ги търся така. Ето. Още едно. Дай. Аре. Колко имаме? 5. Ще ни стигне. Май. Добре. Ще ми стигнат. Да, ще ми стигнат. Така, пак трябва да носим вода. Добре. Ще се оправим. Сега кофата ми тук. Добре. Не. От моето място ще отида. Тук ще запълня тия дупки. Готово. Сега отиваме за вода. Отиваме. Така. Само да не заспават още такива чудовища. Особено крипани. Няма виж тук дали ще... Еми тук и става и тук. Няма значение, ама май тук е по-близко. Добре, направихме си път по-прякой. Така, айде бе. Да се не види. Айде бе, бягай бе, човек. Чакай бе, да те нахранят, че си. Майко, къй се види ти пържели? What the fuck? Добре. Нещо лаги, както го гледам. Не знам. Добре, готови се. Добре засня. Добре. Горе-долу. Добре. Така. Тук направихме. Тук. Да. Тук ще направим така. Поне да ни идват. Тук. Чак взема лопатката. Къде е лопатката? Ето е лопатката. Добре. Аз имам или нямам?
Добре. Готово. Толкова май ще им стигнат. Не съм сигурен. В други епизод ще го направя с ограда. Ще го оставя. Така. Мисля, че така е добре. Да, е така. Това. Готово. Да. Това беше от мен. Довиждане и очаквайте третия епизод. Може и да е по-късно, защото може да играем и на лига с един приятел. Това беше от мен. Чао!